завърши Софийския университет и дойде в четвърто основно училище Димчо Белянов, като току-що завършила млада учителка. Аз вече не бях много млада учителка, разликата ни е доста голяма, но станахме приятелки. Даже ни казах по едно време са сестри Кушлеви, защото след двете се движиха заедно. Така се случи, такъв беше момента от живота ни, че се сближихме много бързо. И освен това ни сближи, разбира се, и любовта към изкуствата, защото тя има любов не само към литературата. Завършила българска филология, но както се поживува тя на моята, тя може да седне временно, после ще вдигнем. Както искаш, ако искаш, той си рисува също, и аз се рисувам също. И винаги си хваля, че тук аз съм го нарисувала това в началото без слово. Аз бях всъщност учителка по рисуване там, защото това ми е третата специалност. Първата ми е български, разбира се, но по-късно си довърших образованието и завърших и българска филология в Пловдивския университет. Но винаги съм писала и тя е писала винаги. Така че в много отношения се казва Екзюпери, че когато обичаш, не е важно да си гледате в очите, да гледате в една посока. И така погледнато ние винаги сме гледали в една посока с нея и това толкова години, въпреки разстоянието, въпреки различните криволици на съдбата, ние си останахме приятелки и се надявам да бъдем завинаги такива, защото имаме общи интереси, имаме някои общи черти и в същото време сме различни, с което всъщност ни прави близки, защото с човека не си прилича. Знаете, че е така, всеки е индивидуален, всеки е особен, всеки е себе си и това е прелестта на целия свят. Седмицата преди Великден, а вчера беше и нейният рожден ден. Както да се погледне, този ден е много подходящ за премиера на книга. И това е втората и книга на нея, макар че тя е написала много неща и много пъти е била готова за други изяви. Има изяви в кратките форми, в хайкото, в един момент тя може и да превежда, предполагам, че нещо се превежда. Или по-малко, да, не си превежда. Аз, например, се изкуших да превеждам от руски Ана Ахматова. Тя всъщност после специализира английски и преподава английски в момента, така че би могла и това да направи. Тази книга е светла книга, точно за този празник, пролетна книга, пълна с любов, пълна с красота, пълна с светлина. Аз си казах, това, че е най-светлата книга, най-светлото нещо, което чета от теб. Откъдето и да разгърнеш, ще видиш красота. А човек не винаги усеща тая красота. Хубаво е, че тя се е хванала в един такъв момент от живота си, в който красотата е строяла от самата нея, защото човек не може да си измисля красотата, не може да си измисля чувствата. Човек трябва да чувства това, което пише и тогава то се усеща, то се връща. Като един кръговрат се получава. Се извиня, но много ми пресъхва устата, ще пивам от време на време. И така погледнато, тази книга е пълна с любов. Аз трябваше да й бъда редактор, тя ме помоли и аз се съгласих, но в същото време подготвих тази антологична книга за 70 годишнината си. И някак си много труд хвърлих там. Освен това имах и други задължения. И просто не можах да се събера Когато аз бях готова, тя вече беше готова с книгата си. Така тя е нетърпелива в това отношение, което е съвсем естествено. Човек иска да направи нещо и като иска да го направи, го прави в крайна сметка. Пък тя заоди Овен всякъде, близнак пред Овен. Овен да си прави, който иска и толкова. Та не можах да й стана редактор и може би по-добре, защото аз съм много критична, макар че после като вече прочетох книгата я харесах. Я прочетах, чак аз усетих тая любов и започнах да мисля като влюбен човек. Защото той истинското изкуство за това се създава. Както казвате, повдигне от земята, да разбереш, че си човек. Да разбереш нещо друго, да докоснеш чувството по някакъв начин. Пръв за душата пише Яворов, нали? Душата ми е стон, душата ми е зов, защото аз съм птица устрелена, на смъртта моята душа ранена, на смъртта нена от любов.
Но той не пише за тая душа. Душа я дай една баничка. Не за тая, а за тая, която ни въздига. Тая, за която и тя е описала в своята книга. Величие на човешката душа. Всяка творба на човека е надмогване на битието. Всяка творба на човека е подскок в небесното. Няма нужда да обикаляме Луната, за да докажем, че сме духовни същества. Ние сме обиколили с Мария няколко пъти Луната. С нашите фантазии, с нашето творчество. И въобще всеки човек, който прави нещо, извън ежедневието да се нахрани и да живее там, да се облече, той създава духовни ценности, без които разбираме, че не можем да живеем. Не е достатъчно само да се нахраниш. Последния път пак с Мария бяхме тук, имаше операта Царицата Чардаша и мен ми беше лошо. Напоследък казах условно, не съм съвсем устойчива, но и се чудих дали да дойде на опера или не. Абе, викам, айде ще се забача, ще отида там на място, дали ще може. То пък беше пълно с хора, пък си намерихме столове, седнахме и в момента, в който започна операта, и особено вече като свърши, вече нищо ми нямаше. Аз вече не бях болна. Започваме от начало. Незабравимо. Забравен телефон, леген в банята, нали до последно писахме. Звъни самотен до бездъх и ще се спре в беззвучието на заспалото поречие. Аз си го членувах тук. Всичко ли ще забрави? Ти кажи, забрави ли се? Снимка на омагьосени ириси оживяват стените, портите в акварел, поел силата на тревите проскърцват, не за да изляза и да се запилея завинаги, а за да бъда светлината озарила очите ти. Забравям телефон. Звъни, звъни и заспива. Мисляте, самотна кърпа слънчогледо нива. Оркестрите пеят за любов, корабът поема курс към екзотични светове. Тук съм, през отворен портал, влизам в белите дъждове. Че като взема думата 40 минути, Мога да говоря без да спра. Нищо не тук ще бием звънеца. Добре. Ще бием звънеца. Ами да, може би малко история как се появи много неочаквано тази книга, дори за мен. Започна с едно стихотворение, което през лятото написах. Трябваше да купуваме един донапрен и на далечния Какаду в София, който е някъде в края на града, се озовахме и точно зад Какаду една огромна слънчогледова нива. София, нали? Пушким е София, но вече е в края на града. И тогава написах това стихотворение, аз сега няма да го чета. И те почнаха едно по едно да излизат нещата. И първо викам, едно цикълче ще стане там, 2-3 неща, обаче продължих да пиша и така стана книга и продължавам да пиша. Така че после ще ви прочета и едно пролетно. Сега идеята за цялата идея облякох защото се захванах малко с йога и с едни дихателни техники. Не знам дали знаете, изкуството да живееш на един индиец, на един индийски гуру. Казва се Гурудев, той беше в България. И на един от неговите курсове, всъщност, той в видеото си казва: много са ценни сълзите от любов. В рая има всичко, много развлечения, много удоволствие, но няма любов и благодарност. И ангелите купнеят за сълзи от любов. И той точно това казва. Вие не може да си представите ангелите, те когато видят сълзите на влюбените, ги събират и ги нанисват на една огърлица и се радват като деца. И от тук вече дойде така заглавието Перли за ангелите. Идеята за перлите също е негова, нали? Казва, че всички ние сме като едни перлички и правим една огромна огърлица и трябва да бъдем винаги един за друг така хванати като огърлицата,
заедно в и добро и в зло. И когато четете книгата, трябва да почнете от началото и да стигнете до края. Аз винаги така казвам, защото иначе се губи нишката и предговора и следговора трябва да се изчетат. Така че, може би ще прочита нещо от предговора, но ще бъде много накъсано. Казвам, Евелина Димитрова ми е редактор. Беше чудесно, да. Сега много се повтарят едни образи в книгата. Нали? Те се въртят непрекъснато на дъжда, на слънцето, на дъгата, която изгрява. Просто е така прескачат. Има една пеперуда в книгата, една жълта пеперуда, защото жълтата пеперуда е символ на щастието. Ако видите жълта пеперуда, значи това предстои ви нещо хубаво да изживеете. И тя прескача по всичките страници. Ще я видите. Повечето от илюстрациите са мои снимки, нали, които, ето примерно на първото, това е от моя прозорец един изгрев от люли. От люлинския балкон. Прекрасното гето люли. Да, не гето, напротив. Така че от морето и така нататък има и колажи, тия макове. Съм ги снимала в памукале. Ето ги. Така че много тези ангелчета на една витрина в София съм ги снимала. Всичко е много, нали... Много са красиви. Много е книгата е много красива, просто си красива. Много, да. Художниците какво ще кажат, не знам, но така Вчера така ми се случи нещо много интересно. Няма да... Пак се разсея. Цялата нишка няма. Чити вся книга сега. Добре, ще не чета. разбира се казвай за памукалета. Добре, да, аз въвеждам хората в книгата. Въведи чрез книгата. Накрая имаме Но не защото това са неща, които аз виждам. Аз си виждам жълтите пеперуди, виждам си ги белите гълби, които ми пресичат пътя, виждам си щъркелите. Това лято сигурно 1000 щъркели са прелетели пред нас. Аз нито един не съм видяла. Ето виждаш ли? Защото си ми харесва да е финал. Обаче после казвам, защо пък да не си напиша една нова молитва? И даже написах за Вили Славчева, защото тя много хареса оная молитва. И така казвам, ето, това ще е на Вили така и съм ми го казала. Да, молитва за влюбените. Малко е така, да, ще видите как. Закачлива. Господи, закриляй влюбените. Създал си ги за обич и радост в твоя мечтан дълго измислен свят. Те са твои скъпи творения, поели пътища в кръговрат. Завъртат им се главите от немислене и недоспиване, пристъпят залитайки, като след шеметно напиване. Напити са с лудост и весел трепеж, налита ги смях до приклекнал стоеж. И щуроти в главите им бръмкат, да се прегръщат зад някоя трънка. И не, че проблем е да се целуват на воля, но тази е тяхната истинска роля. Закриляй влюбените, Господи, защото без Теб съвсем се объркват в суровото време. Не помнят ни ред, ни час, ни програма и все ги привлича матрак, ухажна слама. И моля Те, Господи, дай им крила да откриват вселени, звезди да броят, света да променят, в добро да добруват, живот да създават, от обич да не се отървават. Закриляй влюбените, Господи, закриляй. Когато почина баща ми, неговия така много добър приятел в Банско, през това време исках да разкажа, че когато Феди Яков беше главен редактор на Монах Струма, той много харесваше на Мария стихотворенията. Те казваше, кога онази твоята приятелка зеленоката, пак ще даде стихотворение. Той ме публикуваше много. Много я харесваше. Веднъж ни бяха поканили за 8 марта да четем. Така пак имаше комични истории тогава, но така или иначе се изявявахме като поетеси преди 3, няма да кажа преди колко години, това са повече от 30 години. 86-та, всъщност до 90-та бях тук учителка 4 години. 45 години. Малко се развълнувах. Да. Да. Тогава Миле от Банско, Сугаря, първи приятел на баща ми, беше го сънувал и ми даде една бутилка вода.
от един извор, който се намира над Василашките езера. Казвам, сънувал съм баща ти, искам да залееш тая вода кропно. И така, всъщност, той извор... Не, аз ще си го прочета. Не знам дали ще издържи интонация. Ще издържа. Айде. Добре. Айде, Ще се хвана. Еми, аз съм такава емоцийка. Добре. Ти няма да пишеш. Да. И той извор никой не го е открил, само те двамата го знаеха и се намира под една мура някъде там, между двете езера. И така завършва и книгата, но тъпаните след един концерт на Пирин в НДК се появиха вечерта. И така тъпани. Тъпани тумкат, мамо. Горе, високо в планината. Бели поли и черни четкени, червено препасани, тъпчат яко тревата. А кръвта новородена тегли извор да ми намери. Извор под черна мура. Извор с вода не напита. Над две езера, над гората. Под небето, на слънцето скрите. Грабвам стомна с две гърла ненаситни, отвора двойно преметен, хуквам диво по стръмнините, да ме водят тъпани, горе, таман на връх планините. То се всичко тресе до полуда, камъни се катурят, тъпани цепят скалата. Извор да ми открият над Василашките двете, баш под високата мура. То водата на вино съм яза. Отлежала в чакане безмерно. И се хванах и аз за колана червен на един четкен верен. Не знам си какво си дава всичко, аз се закачам малко с хороскопите. И тук този полет в пролет в новолуние на 20 март съм го писала и там беше някакъв портал, който се отваря, който... защото ги следя астролозите, какви ги пишат и така. Знаете, че имаше един период, в който времето се развали. Успря се, сви се пролета под сивината на небето, а вятърът се разигра, търкалят тръни из полето. И все пак джанките нетърпеливи покриха с бели топчици стебла по нивите. Игликите изпъстриха земята и няма връщане назад. Отива си Меркурий ретроградно. За пролета отваря ядно нов сезон, затопляне, промяна. На пролета отстъпва пътеката си извървяна. А някъде все още брули лед и бурите не се смиряват, настъпва зимата отвред, създава паника и хаос. Припомняме си приказки, събуждаме усмивки и възкресяваме отново клончетата в цъфналите сливки. Настъпва пролетното равноденствие. През песните на косове, скопци и чинки изгрява люлката на новата ни месечинка. За обич стяга се гората, приждат весели потоци. Каквато е, такава е съдбата. Застила новото, пред теб, пред мен, за старото залоства се вратата.